Здравейте! Обещах ви да ви покажа асаните, с които подобрих своето здравословно състояние. Излязах от трудната позиция, в която се намирах, от една изключително болезнена, мъчителна дископатия. Виждате, играя и до днес йога, чувствам се здрава, добре, не пия лекарства. Водя здравословен начин на живот. Последвайте ме в каналът на Спортен клуб НЕТ, в YouTube, под моето име Юлиана Василева. Абонирайте се за нашите клипове. Първото положение, което заех, когато се прибрах в къщи, е да легна странично, да поставя едната ръка свита под тила, кръкът, който отгоре да го свие и пръстите да поставя зад коляното. Другата ръка пуснах назад и колкото и да беше болезнено, стисках зъби, дишах и дишах и дишах. Казвах си, йога ще овладее положението, в което се намирам, ще ме възстанови, балансира и хармонизира. В един момент леко разлюлявах коляното, рамото. Усукването ставаше по-голямо и по-голямо, докато в един момент, в един от следващите дни, се чу леко изпукване, наместване и аз забравих за дископатията. По същият начин ще покажа как лежах в обратна позиция. Пак намествах кръка, който е отгоре. Правех го по няколко пъти на ден, по няколко минути лежах в тази позиция. Не стана веднага, не стана от раз. Не пиех обезболяващи. Стисках зъби и силно вярвах в йога. Повярвайте и вие. Намерете ни в залите, в които преподаваме йога. Вярвайте, здравето е вашия път. Успех!